Здравейте, днес сме в околностите на Гьотеборг, Швеция, дома на Volvo, където караме гамата iSafe на флагмана на камионите на Volvo FH. iSafe е програма от мерки, които имат за цел да намалят разхода на гориво с до 7%. Те включват един турбокомпаунд в двигателя. Освен това има и софтуерни промени, за които ще ви разкажем в движение. Ето ни вече зад волана на новият FH с iSafe серията. Това е във версията с 460 конски сили, другата е с 500. Въртящият момент, който е по-важното тук, е 2500 Нм, съответно 2800 при версията с 500 конски сили. Това означава увеличение на въртящия момент с цели 300 Нм, благодарение на така наречения турбокомпаунд. Той използва изгорелите газове от турбината, за да ги завърти отново и за да повдигне въртящия момент, предоставяйки го от по-ниски обороти. Това, освен че допринася за по-добрата мощност на камиона и по-доброто поемане на тягата, смъква и разходът на гориво. Заедно с друга мярка, като променените бутала в цилиндрите, които имат някаква такава вълнообразна структура, го обясниха вчера хората от Volvo. И с задният мост, който също с намалено триене и намалява консумацията на гориво, допринася до смъкване на разхода с 4%. Цялата технология iSafe постига намаляване на консумацията с 7%, благодарение и на софтуерни намеси. Това е технологията IC на Volvo, която използва карта и GPS, за да настройва правилната предавка според терена, на който шофирате. Например, ако предстои изкачване, благодарение на това, че GPS знае къде се намирате, настройва най-правилната предавка, за да постигне максимално ниска консумация на гориво. Освен това, Volvo препоръчват горещо да употребявате този камион с гуми клас А. Те са важни, защото също намаляват консумацията на гориво. И с целият този пакет от мерки се постига консумация по-ниска с 7% и от Volvo казват, че това е най-икономичният камион, който са създавали някога. Караме си сега из Швеция с 40 тонна композиция и благодарение на този нов двигател с турбокомпаунд имате доста по-приятно усещане при ускорение, отколкото с обикновения. Теста започна с обикновения двигател D13 и продължи с този така наречения D13 TC. Наистина при ускорение, при бавни маневри разликата е много осезателна. А при такива по-продължителни преходи основно разчитате на адаптивния круиз контрол, който върши всичко сам. Намалява, ускорява, когато има кола пред вас, поддържа необходимата дистанция, поддържа зададената скорост и избира най-точната предавка според релефа. Изключително интелигентна система и прави шофирането на тези огромни машини истинско удоволствие. И макар като цяло в аеродинамиката да няма нищо ново, има още нещо по-различно в тези iSafe модели на Volvo и това е в версиите, които са снабдени с въздушно окачване. При скорост над 85 км в час те се снижават малко по-близо до земята, за да подобрят въздушното съпротивление и по този начин също намаляват разхода на гориво. Какво друго за този камион, освен че се кара като детска играчка, като лек автомобил, комфортен изключително, кабината, имате различни
настройки на съпротивлението във волана, различни нива на екошофиране. Имате 3 степени: Еко Level 1, Леко Level 2 и Еко Level 3. Според условията, в които шофирате, за да се постигне възможно най-ниска консумация на гориво. Макар Turbo Compound технологията да не е нова, Scania имаха такава преди 10-15 години, целта, с която се използва тук, е намаляване на разхода на гориво, докато при Scania идеята беше за повече мощност. Тук, разбира се, също имате повече мощност и по-добра отзивчивост, но идеята е да се намали разхода, което е най-важното нещо за камионите. Вече сме и зад волана на най-големия флагман, 500 конски сили, автоматична скоростна кутия с двоен съединител, 2800 Нм въртящ момент, които благодарение на Turbo Compound са с 300 повече, отколкото на стандартния двигател на този модел. Определено има огромна разлика между двигателя, който е без Turbo Compound и този, който е с. Много е осезателна. Аз не очаквах да е толкова осезателна. При ускорението се усеща изключително приятно. Всеки един от камионите е натоварен с 40 тона, както е в истинския живот, да няма особена разлика в условията. И тук на таблото пред мен пише моментния разход, в момента са 6 литра, разбира се стига и до 60 литра, когато ускорява. Но средния при дълъг пробег може да бъде намален и до 25 литра, твърдят хората от Volvo. Аз, честно казано, постигнах 35. Но не съм се стремял да пестя гориво, а да се наслаждавам на мощния камион.